Димчо Дачев е на 27 години. Допреди година и половина той е бил един от участниците в незаконните състезания. Днес вече не се дърпа, както се казват на техния жаргон, гонките между автомобилите. Пред нашата камера Димчо сподели, че никога няма да забрави първия път. Първото състезание, което се пробвах да направя, беше с доста лош старт. Тръгнах лошо и изпуснах няколко скорости и естествено загуба. Гонките по околовръстното шосе не са поредния епизод на Бързи и яростни. Това е реална игра. Голям риск, смесица от адреналин, скорост, миризма на бензин и изгоряла гума. Тръпката е адреналин, много адреналин. Пулсът ти скача страшно много. Мериш се, бориш се с някой човек, който в повечето случаи не го познаваш и е въпрос на чест дали ще паднеш, дали ще победиш. Самият той определя хората, които участват в подобен тип състезания като отделна порода. Хора, които имат бензин в кръвта. Често състезанията са съпътствани от нелегални залагания. Предварително се оговаря някаква цифра, сума. Може да варира от 20 лева до 2000 лева, зависи от участниците. Някои залагат собствените автомобили. Pink slips, така да се каже, размяна на талоните. Въпреки че тези състезания са вече зад гърба му, Димчо изказва съжалението си за инцидента от миналата седмица. Участва се повече и повече младежи с или без книжки на 17-18 години, доста малка възраст, които нямат умения, нямат рефлекс, не са минали никакви школи и така нататък за познаване на своите умения и въобще не могат да реагират в някакви инфарктни ситуации на пътя. Не са подготвени. При тези гонки това не е първи инцидент. При тях статистиката е жестока. Всяка година на пътя умират десетки млади хора. Няма достатъчно контрол. Да не говорим, че участват и много хора, които са с завидни финанси и спокойно могат да си платят рушвет. По думите му, решение на проблема има. Въпреки това институциите си прехвърлят топката и никой не желае да поеме отговорността. Много от нещата, които могат да се направи, е да има повече места, на които легално да може да се взима дозата адреналин. Да има дали ще е писта или изоставено летище, на което да е позволено момчета да отиват да се състезават, където да има осигурените нужни неща за безопасност. Ние обаче ще продължим да следим темата, като очакваме и позицията на КАТ Пътна полиция.